Книгата Орантия, документ 53. Бунтът на Луцифер. Луцифер беше великолепен главен син от групата на Ланонандек от Небадон. Беше служил вече в много системи. Беше бил виш съветник на своята група, изпъкващ със своята мъдрост, прозорливост и ефективност. Луцифер беше номер 37 от своя ред и при атестацията Мелхиседек го посочиха като един от 100 най-способни и великолепни личности измежду над 700 000 от своя вид. Започвайки като подобно великолепно същество, преминавайки през зло и грешки, той прегърна греха и сега е означен като един от тримата властелини на системи във Вселената Небадон. Подали се на егоистични подбуди и на софистиката за фалшивата лична свобода. Отрицание на вселенската преданост, незачитане на братските задължения, заслепение относно космическите взаимоотношения. Във Вселената Небадон, във владение на Христос Михаил, са 10 000 системи с обитаеми светове. През цялата история на синовете на Ланонандек, в хиляди от тези системи в столицата на Вселената е имало само трима властелини на системи, които някога са проявили неуважение към управлението на Сина Създател. 1. Водачите на бунта. Луцифер не беше измежду постепенно извисяващите се в духовно отношение същества. Той беше създаден като син на локалната вселена и за него беше казано: ти беше съвършен във всичко от деня на твоето сътворение, докато в теб не се появи неправедност. Много пъти той е бил на съвещания заедно с най-висшестоящите на Едемия и Луцифер властваше върху свещената планина на Бога, административната планина на Йерусалим, защото той беше главният управляващ на една огромна система от 607 обитаеми света. Луцифер беше величествено същество, блестяща личност. В иерархията на вселенската власт той стоеше непосредствено след най-висшестоящите бащи на съзвездията. Независимо от прегрешението на Луцифер до посвещаването на Михаил на Орантия, подчинените му разумни същества се въздържаха от изказване на своето неуважение и негодование. Даже архангелът на Михаил по време на възкресението на Моисей не му отправи обвинение, а просто каза: Върховният нека ти съди. Осъждането в подобни случаи се осъществява от извечно древните, управителите на свръхвселената. Луцифер по-настоящем е падналият и детрониран властелин на Сатания. Самодоволството е най-ужасното нещо, дори за възвишените личности от небесния свят. За Луцифер беше казано: ти се възгордя поради своята красота, ти загуби своята мъдрост поради слабата си. Вашият древен пророк е прозрял тъжното му положение, когато е написал: как падна от небесата, о Луцифер, син на зората, как беше отхвърлен ти, който се осмели да смущава световете. Твърде малко вие на Орантия сте чували за Луцифер поради факта, че той възложи на своя пръв заместник Сатана да го представя на вашата планета. Сатана беше член на същата първична група на Ланонандек, но никога не беше функционирал като властелинна система. Той се присъедини изцяло към бунта на Луцифер, дяволът, не никой друг, а Калигастия, детронираният планетарен принц на Орантия и син на вторичната категория на Ланонандек. По времето, когато Михаил живя на Орантия в път, Луцифер, Сатана и Калигастия се бяха обединили, за да провалят неговата посвещенска мисия, но претърпяха пълен неуспех.
Авадон оглавяваше персонала на Калигастия. Той се присъедини към бунта, следвайки своя ръководител и от тогава действа като главен управляващ на орантийските бунтовници. Освен това, Вилзевул беше водачът на неверните, промеждутъчни същества, които се присъединиха към силите на предателя Калигастия. Драконът стана символичното изображение на всички тези злоумишленици. След триумфа на Михаил, Гавриил слезе от Салвингтон и върза дракона. Всички водачи на бунта за една епоха, за серафическите бунтовници на Йерусалим е написано. И ангелите, които не запазиха своето изначално положение, а напуснаха своята собствена обител, той ще задържи със сигурност зверигите на мрака, за да ги съди във Великия ден. 2. Причините за бунта. Луцифер и неговият помощник Сатана властвали в Ерусен над 500 000 години, преди в техните сърца да започне да се заражда недоволство срещу всеобщия баща и неговия по това време наместник, син Михаил. В системата на Сатания нямаше никакви специални или особени фактори, които да послужат като предпоставка или подтик за бунта. Нашето убеждение е, че идеята е възникнала и приела форма в ума на Луцифер и че той може би щял да подбуди такъв бунт, независимо от своето местонахождение. Луцифер посветил своите планове първо Сатана, но били необходими няколко месеца, докато успее да поквари ума на своя способен и великолепен помощник. Но след като веднъж вече бил убеден в метежните идеи, той е станал смел и откровен последовател на самоутвърждаването и свободата. Никой никога не е внушавал мисълта за бунт на Луцифер, идеята за самоутвърждаване в противовес на волята на Михаил и плановете на всеобщия баща във вида, в който са изразени в Михаил, възникнали в собствения му ум. Неговите взаимоотношения с сина Създател били близки и неизменно сърдечни. До възвеличаването на собствения си разум, Луцифер никога не е изразявал открито недоволство от вселенското управление. Независимо от неговото мълчание, в течение на над 100 години от стандартното за Орантия време, известно единият за Салвингтон е споделил в Уверса чрез системата за отразяване, че в ума на Луцифер не всичко е спокойно. Тази информация е била предадена и на сина Създател, и на бащите на съзвездия на Норлат и Адек. По време на този период, Луцифер започнал да става все по-критичен към вселенското управление, но неизменно декларирал пълна преданост към върховните управители. Първият случай на откровено вероломство станал във връзка с визитата на Гавриил в Йерусалим. Само няколко дни преди официалното провъзгласяване на декларацията на свободата от Луцифер. Гавриил бил така потресен от неизбежността на надигащия се метеж, че отишъл в Едемия за съвещание с бащите на съзвездията относно мерките, които трябва да бъдат взети в случай на открит бунт. Много е трудно да се посочи точната причина или причини, които в крайна сметка са довели до бунта на Луцифер. Ние сме сигурни само в едно, и то е следното. Каквито и да са били тези причини, те са възникнали в съзнанието на Луцифер. Най-вероятно е имало гордост от самия себе си, прераснала в самоизмама, така че Луцифер за известен период от време наистина е убедил себе си, че замисленият от него бунт е за доброто на системата, ако не и на Вселената. Към времето, когато се е разочаровал от своите планове, несъмнено вече бил стигнал прекалено далеч,
за да може неговата гордост да му позволи да спре. На някакъв етап той започнал да лицемерничи и злото се трансформирало в умишлен и преднамерен грях. Потвърждение, че се излучило именно това, е последващото поведение на неговия великолепен управляващ. Дълго му била предоставена възможност за покаяние, но само някои от неговите подчинени са се възползвали от предложеното им милосърдие. Известно верният на Едемия по молба на бащите на съзвездията лично представил на Михаил плана за спасяването на тези явни престъпници, но всеки път милосърдието на сина Създател било отказвано и отказвано с нарастващо презрение и негодование. 3. Манифестът на Луцифер. Каквито да са били първоначалните проекти за протест, поразили сърцата на Луцифер и Сатана, бунтът окончателно се разразил след публикуването на Декларация на свободата на Луцифер. Кредото на метежниците било изложено в три пункта. 1. Реалността на всеобщия баща. Луцифер протестирал, че всеобщият баща не съществува, че физическата гравитация и пространствена енергия са неотменими за Вселената и че отецът бил един мит, измислен от райските синове, за да управляват Вселените от негово име. Отричал, че личността е дар от всеобщия баща. Даже намеквал, че завършилите са в таен сговор с райските синове да измамят цялото творение, тъй като те никога не излагали пред останалите особено ясна представа за действителната личност на отеца така, както се вижда тя в рая. Спекулирал с поклонението, наричайки го невежество, обвинението било с голям обхват, ужасно и богохулно. Именно тази завуалирана атака към завършилите била онова, което помагало на духовно извисяващите се жители, намиращи се по това време в Ерусалим, да запазят своята твърдост и устойчивост в отговор на всички предложения от страна на метежниците. Две. Вселенското управление на сина Създател Михаил. Луцифер настоявал за автономност на локалните системи. Той протестирал против правата на сина Създател Михаил да властва в Небадон в името на един хипотеричен райски баща и да изисква от всички личности преданост към този невидим отец. Той твърдял, че целият план за поклонение е хитра машинация, насочена към възвеличаване на райските синове. Бил готов да признае Михаил като свой създател баща, но не и като свой бог и законен владетел. Най-яростно той оспорвал правата на извечно древните, външни владетели, наместващи се в делата на локалните системи и вселени. Тези управители той наричал тирани и узурпатори. Призовавал последователите си да повярват, че нито един от тях не би следвало да се намесва в работата на чисто вътрешното управление. Стига само хората и ангелите да имат куража да заявят за себе си и храбро да предявят претенции за своите права. Той твърдял, че на изпълнителите на присъди, известно древните, може да се забрани да действат в локалните системи. Стига само населяващите ги същества да предявят своята независимост. Заявявал, че безсмъртието е присъщо на личностите на системата, че възкресението е естествено и става автоматически и че всички същества биха живели вечно, ако ги нямаше произволните и несправедливи изпълнители на присъди, извечно древните. Нападките към всеобщия план за подготовка на възходящи смъртни създания.
Луцифер твърдял, че твърде дълго време и усилия се изразходват за толкова внимателно обучение на подлежащите на духовно развитие смъртни според принципите на Вселенското управление. Принципи, които той е смятал за безнравствени и необосновани. Той протестирал срещу програмата за многовековна подготовка на смъртните на пространството за някаква неведома цел и се позовавал на присъствието в Ярусем, на корпусите на завършващите като доказателство за това, че предназначението, за което тези смъртни са се готвили в течение на много векове, е пълна измислица. Подигравателно изтъквал, че завършващите накрая ги очаква на незавидната съдба да бъдат върнати на скромни сфери, подобни на тези, от които са произлезли. Намеквал, че те били покварявани от прекомерна дисциплина и продължителна подготовка и че в действителност са предали спрямо своите смъртни събратя, тъй като вземат участие в схемата за пробване на цялото творение в името на измислиците за митичното вечно предназначение на възходящите смъртни. Защитавал правото на възходящите създания да се ползват от свободата на лично самоопределяне. Подлагал на съмнение и осъждане целият план за духовно извисяване на смъртните като нещо, създадено от райските синове на Бога с подкрепата от безкрайния дух. И именно чрез тази своя декларация на свободата, Луцифер поставил началото на своята оргия от мрак и смърт. 4. Обявяване на бунта. Манифестът на Луцифер е бил обнародван на ежегодния конклав на Сатания, който се състоял на Стъкленото море. В присъствието на събралото се тук множество на Ерусем, в последния ден на годината, преди около 200 000 години, според летоброението на Орантия. Сатана е обявил, че поклонение може да се извършва пред всеобщите сили, физически, интелектуални и духовни, но че предан можеш да бъде само на действителния настоящ правител Луцифер, приятеля на хора и ангели и Бога на свободата. Кавички. Самоотвърждаването станало бойният лозунг на бунта на Луцифер. Един от неговите главни аргументи бил, че ако самоуправлението добро е правилно за Мелхиседек и другите групи, то от него с еднакъв успех могат да се възползват и всички категории разумни същества. Дръзко и настойчиво той отстоявал равноправието по ум и братството на разумните същества. Настоявал, че цялото правителство трябва да се ограничи до нивото на локалните планети, доброволно обединили се в локални системи. Всякаква друга форма на контрол отхвърлял, обещал на планетарните принципи, че те ще управляват световете като върховни управляващи. Противопоставил се на това, че всички тези функции на управление са съсредоточени в столицата на съзвездието, а в съдебната – столицата на Вселената. Протестирал, че всички функции на управлението са съсредоточени в столиците на системите и пристъпил към формиране на своя собствена законодателна асамблея и създал свои собствени съдилища, подчинени на Сатана. Разпоредил и принцовете от световете и отстъпниците направят същото. Всички върховни управляващи на Луцифер се присъединили към бунта и положили публична клетва като членове на администрацията на новия управляващ на освободените светове и системи. Преди това е имало два бунта на Небадон, но в отдалечени съзвездия. Луцифер поддържал становището, че те били неуспешни, тъй като повечето разумни същества не последвали своите лидери. Той твърдял, че властта принадлежи на мнозинството,
че разумът е непогрешим. Това, че вселенските ръководители му оставили пълна свобода, му помогнало много да поддържа тези престъпни твърдения. Той отправил предизвикателство към всички висши стоящи същества, но изглеждало, че те не обръщат внимание на неговите действия. Било му позволено безпрепятствено да изпълни свой изкусителен план. Милостивите отсрочки на правосъдие Луцифер е привезал като доказателство за неспособността на правителството на райските синове да спре бунта. Открито предизвиквал и арогантно се противопоставил на Михаил, Емануил и неизвестно древните, а след това изтъквал факта, че липсата на ответно действие свидетелства за безпомощта на Вселенското правителство и на правителствата на свръхселените. Габриел лично присъствал на тези вероломни срещи и се ограничил с изявлението, че той е в надлежен срок. Ще се произнесе от името на Михаил и че всички същества ще бъдат оставени свободно и спокойно да направят своя избор, че синовете, управляващи от името на отеца, желаят единствено лоялност и себеотдаване, които са доброволни, чистосърдечни и свободни от софистика. На Луцифер било позволено изцяло да създаде и внимателно да организира своето метежно правителство, преди Гавриил да се опита поне някак да оспори правото на разкол или да противодейства на пропагандата на метежниците. Но бащите на съзвездия незабавно ограничили действията на тези нелоялни личности в рамките на системата на Сатания. Независимо от това, този период на отсрочка бил време за огромни изпитания и проверка за лоялните същества в Сатания. Всичко било потопено в хаос за период от няколко години и в населените светове царяло голямо объркване. Пет. Характер на конфликта. При избухването на бунта в Сатания, Михаил се посъветвал със своя райски брат Емануил и след кратко обсъждане обявил, че ще се придържа към политиката, свойствена за неговото отношение към аналогични бунтове в миналото, политика на ненамеса. По времето на този бунт и на другите два, които го предшествали, във вселената на Небадон нямало абсолютен и личен властелин. Михаил управлявал по силата на божественото право като наместник на вселенския баща, но все още не по свое личностно право. Той не бил изминал целия път на посвещенията и все още не бил официално удостоен с цялата власт в небесата на земята. От избухването на бунта до деня на своето ръкополагане като властелин на Небадон, Михаил никога не е противодействал на метежническите сили на Луцифер. На тях им било позволено да вървят безпрепятствено по своя път в продължение на почти 200 000 години, изчислено по времето на Орантия. Христос Михаил по-настоящем вече има пълната власт и авторитет да действа своевременно, даже незабавно да се справя с подобни прояви на вероломство, но ние се съмняваме, че даже имайки абсолютна власт, ще постъпи различно в случай на още някой подобен бунт. Тъй като Михаил решил да не се намесва в стълкновения, предизвикани от бунта на Луцифер, Гавриил събрал своя личен персонал в Едемия и съвместно с най-висшестоящите взел решение да поеме командването на лоялното небесно множество на Сатания. Михаил останал в Салвингтон, а Гавриил се отправил за Йерусалим,
и се установил на сферата посветена на отеца, същия всеобщ баща, чиято личност Луцифер и Сатана поставили под съмнение. В присъствието на събралото се предано небесно воинство, той обявил флага на Михаил, материалния символ на управлението на Троицата в цялото творение, трите лазурни концентрични кръга на бял фон. Емблемата на Луцифер била бял флаг с един червен кръг, в център на който стоял черен плътен кръг. Имаше битка в небесата. Командващият Михаил със своите ангели воюваха против дракона, Луцифер, Сатана и принцовите изменници, а драконът и неговите ангели воюваха против тях, но не устояха. Тази война в небесата не била физическо сражение, както може да изглежда на Орантия. В първите етапи на борбата Луцифер постоянно проповядвал своите възгледи в планетарния амфитеатър. Габриил неуморно изобличавал софистиката на метежниците в устроената на близо резиденция. Различните намиращи се на сферата личности, които още нямали свое мнение, посещавали поред тези дискусии, докато стигали до вземане на окончателно решение. Но тази война в небесата била много страшна и напълно реална, макар и лишена от каквито и да са прояви на варварството, така характерни за физическите войни в незрелите светове. Този конфликт бил далеч по-смъртоносен в материалните сражения, застрашен животът, но войната в небесата застрашавала вечния живот. Шест. Преданият командир на Серафимите. В периода между избухването на въстанието и пристигането на новия управител на системата от страна на персонала, много личности неведнъж демонстрирали благородни и въодушевяващи примери за преданост и верност. Но най-вълнуващият от всички тези безстрашни подвизи на преданост бил храброто поведение на Манотия, заместник на ръководителя на столичните серафими на Сатания. При избухването на бунта на Ерусем, ръководителят на серафическото воинство се присъединил към каузата на Луцифер. Именно с това се обяснява фактът, че са били въведени в заблуждение такъв голям брой серафими от четвърта категория, управляващите серафическата система. Ръководителят на серафимите бил духовно ослепен от брилянтната личност на Луцифер, който със своето обаяние оцелявал нисите категории небесни същества. Те просто не могли да се представят, че толкова ослепителна личност е способна да се заблуди. Неодавна, описвайки събитията, свързани с началото на бунта на Луцифер, Манотия казва: «Но моят най-въодушевяващ момент беше вълнуващото събитие, свързано с бунта на Луцифер, когато, като заместник командир на серафимите, аз отказах да взема участие в запланованото оскърбление на Михаил. И могъщите метежници се опитаха да ме унищожат със своите обединени сили. Огромни вълнения разтърсиха Ерусем, но нито един от лоялните серафими не пострада». След падането на моя непосредствен началник, на мен беше възложено да поема командването на ангелското воинство на Ерусем като физически управляващ разстроените серафически дела на системата. Бях морално подкрепен от Мелхиседек, щедро подпомогнат от повечето материални синове. Огромна група от моята категория ми измениха, но получих колосална подкрепа от възходящите смъртни на Ерусен. Автоматически изключени от кръговите на съзвездията поради разколническите действия на Луцифер, ние разчитахме на лоялността на нашия информационен корпус, изпращащ възвания
от съседната система Рантулия и видяхме, че царството на реда, преданият разум и духът на истината неотменно триумфираха над бунта, самоотвърждаването и така наречената лична свобода. Ние можахме да издържим до пристигането на новия властелин на системата, достойният управител, сменил Луцифер. И незабавно след това бях присъединен към корпусите на попечителските Мелхиседек на Орантия, възглавили лоялните категории серафими в света на предателя Калигастия, обявил своята сфера за част от новата система на освободените светове и еманципирани личности, предложена в позорната декларация на свободата, обнародвана от Луцифер в неговия призив към свободолюбивите, свободомислещи и устремени в бъдещето разумни личности в лошо и погрешно управляваните светове на системата Сатания. Този ангел е все още на служба на Орантия като помощник на ръководителя на серафимите. 7. История на бунта. Бунтът на Луцифер е обхвана цялата система. На страната на главния метежник преминаха 37 метежни планетарни принца и голяма част от техните администрации. Само планетарният принц Паноптис не успя да увлече след себе си своите подчинени. На тази сфера, под ръководството на Мелхиседек, хората се обединиха в подкрепа на Михаил. Еланора, една млада жена от този свят на смъртни, оглави човешките раси и нито една душа от този разкъсван от противоречивия свят не застана под флага на Луцифер. От тогава до сега тези паноптийци служат на седмия преходен свят на Иерусалим като пазители и строители на сферата на Отеца и окружаващите я седем карантинни свята. Те не само действат като действителни пазители на тези светове, но също така изпълняват и личните заповеди на Михаил във връзка с украсяването на тези сфери в името на някаква бъдеща и неизвестна ни цел. Те изпълняват тази работа на пазадемия. По време на този период Калигастия пропагандирал каузата на Луцифер на Орантия. Мелхиседек умело противостояли на отцепилия се планетарен принц, но лесно било да бъдат съблазнени примитивните хора на един млад и неразвит свят със софистиката за необузаната свобода и заблудите, свързани с постулатите за самоотвърждаването. Цялата пропаганда трябвало да бъде провеждана лично, тъй като дейността на транслационната служба и всички други видове междупланетни връзки били временно преустановени с разпореждане на надзорниците над кръговете на системата. При действителното избухване на бунта, цялата система на Сатания била изключена от кръговете на съзвездието, така и на Вселената. По време на този период всички входящи и изходящи съобщения били предавани с помощта на серафически изпълнители и единични посланици. Кръговете на паналите светове също били изключени така, че Луцифер да не може да се възползва от този вид връзки за осъществяване на своите замисли. Всички тези кръгове няма да бъдат възстановени, докато главният метежник остава в пределите на Сатания. Това беше бунт на представителите на Ланонандек. Повисите категории от синовството на локалната вселена не се присъединили към разколническата дейност на Луцифер, макар че някои от носителите на живот, намиращи се на разбунтовалите се планети, били до някъде повлияни от бунта на нелоялните принцове. Никой от троичните синове не се отклонил. Представителите на Мелхиседек, архангелите и сияйните вечерни звезди запазили своята вярност към Михаил и
съвместно с Гавриил, храбро отстоявали волята на Отеца и управлението на Сина. Нито едно от съществата с райски происход не било опетнено с вероломство. Заедно с единичните посланици те устроили резиденция на територията на света на духа и останали там под ръководството на извечно верните на Едемия. Никой от миротворците не се е оказал в редовете на предателите, нито един небесен архивариус не се е отклонил от верния път. Но големи загуби е имало сред морантийните предружители и учителите от населените светове. Сред серафимите с Вищин не бил изгубен нито един ангел, но значителна част от по-висшестоящите серафими били измамени и хванати в капан. Така били подведени и няколко старши серафима от третия или надзорнически чин ангели. Но ужасни загуби понесла четвъртата група – групата на управляващите ангели. Серафимите с такъв чин обикновено се назначават за изпълнение на задължения, свързани с столиците на системата. Манотия спасил почти две трети от тях, но малко повече от една трета последвали своя лидер и се присъединили към въстаниците. Една трета от всичките херовими на Ерусим, прикрепени към управляващите ангели, била изгубена следствие на и заедно със своите нелоялни серафими. От планетарните ангелски помощници, прикрепени към материалните синове, около една трета били подмамени и почти 10% от преходните попечители били въвлечени във въстанието. В символичен образ Йоан видя именно това, когато писа за огромния червен дракон и каза: и с опашката се свали една трета от звездите на небето и ги хвърли долу в мрака. Най-големите загуби възникнали сред ангелите, но повечето от нисите категории разумни същества се включили в редовете на нелоялните. От общо 681 217 материални синове, изгубени в Сатания, 95% се присъединили към бунта на Луцифер. Огромен брой промеждутъчни същества били изгубени на тези индивидуални планети, чието планетарни принципи се присъединили към каузата на Луцифер. В много отношения този бунт бил най-широко разпространилият се и катастрофален от всички подобни происшествия в небето. В тези вълнения се включили повече личности, отколкото и двата предишни. За тяхно вечно безчестие емисарите на Луцифер и Сатана не само ни пощадили поне училищата за обучение на подрастващи, света за култура на завършващите, а обратно. Те търсили да покварят именно тези развиващи се души, милосредно спасени от еволюиращите светове. Възходящите смъртни били уязвими, но се противопоставили на софистиката на бунта с по-голям успех, отколкото нишите духове. Докато много от съществата от нише стоящите населени светове не достигали окончателно сливане със своите настройчици, паднали, записано е. За чест и слава на мъдростта на схемата за духовно извисяване, че нито един член от възходящите жители на Сатания, живеещи в Ерусим, не е участвал в бунта на Луцифер. Чак след час и ден след ден, станциите за далечни връзки по цялата Небадон били запълнени с развълнувани наблюдатели от всевъзможни класове разумни същества, които внимателно следели сводките за бунта на Сатания и се радвали, когато докладите разказвали за неотклоняващата се лоялност на духовно извисяващите се смъртни,
които под водачеството на своите Мелхиседек успешно устоявали на обединените продължителни опити на всички хитри зли сили, които така бързо се събирали около флаговете на разкола и греха. Изминали над 2 години от летоброенето на системата, откакто било сложено началото на войната на небесата, преди да бъде настанен приемникът на Луцифер. Накрая новият властелин дошъл и кацал на морето от стъкло заедно със своя персонал. Аз бях сред резервите, събрани в Едемия от Гавраил, и добре си спомням първото послание на Лана Форк до бащата на съзвездието на Норлатиадек. То гласеше: нито един жител на Ерусем не беше изгубен. Всеки възходящ смъртен премина през суровото и решаващо изпитание и удържа блестяща победа. И на Салвин Тон, Оверса и Рая бе предадено това съобщение, потвърждаващо, че преживеното духовно извисяване от смъртните е сред най-сигурните гаранции против бунта и най-твърдата защита срещу греха. Този благороден ерусенски отряд наброявал точно 187 432 811 същества. С пристигането на Лана Форк, бунтовниците били детронирани и лишени от всякакви правомощия, макар че им било позволено свободно да се придвижат из Ерусен, Мурунтийните сфери и дори в отделни обитаеми светове. Те продължили своите подмамващи изкусителни усилия да объркват и подвеждат в погрешна посока умовете на хора и ангели. Но що се отнася до тяхната дейност на административната планина на Ерусем, вече не си намерили място там. Макар че Луцифер е бил лишен от цялата си административна власт в Сатания, по това време на локалната вселена не съществували нито сили, нито съд, които да могат да задържат или унищожат този нечестив метежник. По това време Михаил все още не бил властелин на Вселената. Извеждано древните подкрепили бащите на съзвездие при тяхното завземане на правителството на системата, но те никога не вземали никакви последващи решения, независимо от множеството и досега разглеждани молби по отношение на настоящия статут и бъдеща ликвидация на Луцифер, Сатана и техните съюзници. Така, на тези главни метежници било позволено да странстват по цялата система, стремейки се към по-нататъчното разпространение на своите доктрини на недоволство и самоутвърждаване. Но за период от почти 200 000 орантийски години те били неспособни да подмамят някой друг свят. След падането на споменатите 37 свята не бил изгубен нито един свят на Сатания, даже сред младите планети, заселени след началото на бунта. 8. Човешкият син на Орантия. Луцифер и Сатана безпрепятствено странствали по цялата Сатания, чак до приключването на посвещението на Михаил на Орантия. За последен път те заедно посетили вашият свят през периода на съвместната им атака на Сина Човешки. Преди това, по време на периодичните сборове на Синовете Божии, планетарните принцове, с тях идвал и Сатана, заявявайки, че представлява всички изолирани светове на падналите планетарни принцове. Но на Ерусем
След посвещението на Михаил на Орантия, не си позволявал подобни волности. С цяла сатания, т.е. извън пределите на изолираните светове на греха, цялото съчувствие към Луцифер и Сатана пропаднало след техния опит да покварят Михаил по време на неговото посвещение в път. Посвещението на Михаил сложило край на бунта на Луцифер в цялата Сатания, с изключение на планетите на вероломните планетарни принцове. Именно в това се състояло значението на личния опит на Исус, когато точно преди неговата смърт в плът възкликнал пред своите ученици. Видях Сатана да пада от небесата като молния. Сатана действително пристигнал с Луцифер на Орантия за последното решаващо сражение. Синът човешки бил уверен в успеха и знаел, че неговият триумф във вашия свят завинаги ще определи статута на вековните врагове не само в Сатания, но и в другите системи, поразени от греха. Когато учителят в отговор на предложенията на Луцифер хладнокръвно и с божествена сигурност отговорил: «Махни се от мен, Сатана!» Неговите думи означавали оцеляване за смъртните и сигурност за ангелите. По принцип това действително сложило край на бунта на Луцифер. Разбира се, съдилищата на Оверса все още не били издали присъда по молбата на Габриил с искания за ликвидация на бунтовниците, но подобно решение без съмнение ще бъде издадено, щом вече първите слушания по гледането на това дело са се състояли. Човешкият син признавал Калигастия като формален принц на Орантия. Едва малко преди своята смърт Исус казва: «Дойде в съдния час за този свят, ще бъде отхвърлен неговият принц». А вече почти в края на жизнения си път провъзгласил: «Принцът на този свят е вече осъден». И това бил същият онзи детрониран и дискредитиран принц, когато някога наричали Богът на Орантия. Последният акт на Михаил, преди да напусне Орантия, било предложението да прости на Калигастия и Далигастия. Но те отхвърлили неговото милостиво предложение. Калигастия, вашият планетарен принц-изменник, е все още свободен на Орантия да осъществява безпрепятствено на своите зли проекти, но е лишен от способността да влиза в умовете на хората или да се съединява с техните души, за да ги изкушава или покварява, освен в случаите, в които те наистина желаят да бъдат прокълнати с неговото злонамерено присъствие. До посвещаването на Михаил, тези властелини на мрака се стремели да удържат своята власт на Орантия, настойчиво давайки отпор на незначителните и подчинени небесни личности. На деня, Петдесетница, рождения ден на християнската църква, Деяния 2, предателят Калигастия и неговият не по-малко достоен за презрение Далигастия са сервилни пред божественото величие на райските настройчици на мисълта и охраняващия дух на истината, духа на Михаил, излят върху цялата път. Но даже при тези условия никой паднал дух никога не е притежавал силата да прониква в съзнанието или да тревожи душите на Божиите деца. Нито Сатана,
нито Калигастия някога са можели да се докоснат до веровите убеждения на Божиите деца. Вярата е ефикасна защита от греха и порочността. Вярно е, че Божият син запазва себе си и злият не може да го докосне. Обикновено, когато славите безпътни смъртни, сякаш са обладани от дяволи и демони, те са просто във властта на своите собствени вътрешни, присъщи им ниски наклонности, отклонявани от верния път поради собствените си естествени пристрастия. На дявола е било приписвано много от злото, което не е било негова заслуга. Калигастия бил сравнително безсилен след разпъването на Христос. 9. Настоящото състояние на бунта. В началните дни на бунта на Луцифер, Михаил предложил спасение на всички бунтовници. За всички, които можели да потвърдят искрено разкаяние, той е предложил прошка и възстановяване на някаква вселенска служба, щом получи пълно владичество във Вселената. Никой от водачите не приел това милостиво предложение, но хиляди ангели и ниши категории небесни същества, включително стотици материални синове и дъщери, приели помилване, обявено от паноптийците, и били реабилитирани при възкресяването на Исус преди 1900 години. От тогава тези същества се намират в света на Отеца, Йерусалим, където трябва да пребивават. Докато съдилищата на Оверса излязат с официално решение по иска на Гавриил срещу Луцифер. Но никой не се съмнява, че след обнародване на решението за анихилиране, тези разкаяли се и спасени личности ще бъдат освободени от заповедта за унищожаване. Тези души, които са в изпитателен срок, по-настоящем грижовно се трудят заедно с паноптийците за света на Отеца. Луцифер не е бил никога на Орантия, откакто търсеше начин да отклони Михаил от целта му да завърши своето посвещение и да се утвърди окончателно и сигурно, като безусловен управител на Небадон. След като Михаил стана глава на Вселената Небадон, Луцифер беше арестуван от посредниците на Извечно Древните за Оверса и от тогава е затворник на сателит номер 1 от групата Преходни сфери на Йерусалим, които принадлежат на Отеца. Тук управителите на други светове и системи следят за безславния край на неверния властелин на Сатания. Павел знаеше положението на главатаря на метежниците след посвещението на Михаил, защото писа за приближените на Калигастия като за духовни приемници на злонамереността в небесата. Михаил, след приемането на върховната власт в Небадон, се обърнал към Извечно Древните за разрешение за арест на всички личности, свързани с бунта на Луцифер, до времето за обявяване на решенията на свръхселенските съдилища по иска на Гавриил срещу Луцифер, записано в дневниците на Върховния съд на Оверса преди около 200 000 години по вашето летоброение. Във връзка с групата столици на системата Извечно Древните удовлетворили молбата на Михаил с едно единствено изключение на Сатана,
било разрешено да посещава периодически принцовите отстъпници на падналите светове, докато не бъдат приети други Божии синове от подобни светове, или докато дойде моментът, в който съдилищата на Оверса ще пристъпят към слушането на делото, започнато от Габриил срещу Луцифер. Сатана можа да дойде на Оранте, защото вие нямахте никакъв син с постоянен планетарен статут, нито планетарен принц, нито материален син. От тогава Махивента Мелхиседек беше провъзгласен за наместник на планетарния принц на Орантия до началото на слушането на делото Габриил срещу Луцифер. Ознаменувало учредяването на времени планетарни режими в всички изолирани светове. Истина е, че Сатана периодично е навестявал Калигастия и други от падналите принцове до времето на представяне на настоящите откровения, когато се състоя първото слушание във връзка с молбата на Габриил за анихилиране на главните метежници. Сега Сатана е задържан под стража в световете затвори на Йерусалим. От завършващото посвещение на Михаил, никой в Сатания не е изявил желание да отиде в световете затвори, за да служи на бунтовниците. И за каузата на изменника не са били спечелвани нови същества. В течение на 1900 години положението остава непроменено. Ние не очакваме снимането на настоящите ограничения за Сатания преди известно древните да ликвидират окончателно бунтовниците. Кръговете на системата няма да бъдат включвани, докато Луцифер е жив. Междувременно той е напълно пасивен. Бунтът на Йерусалим свърши. На падналите светове той се прекратява още с пристигането на Божиите синове. Вярваме, че всички метежници, които някога ще получат милост, вече се е получили. Очакваме да бъде излъчено официалното съобщение за лишаване на тези предатели от личност. Ние предвиждаме, че присъдата на Оверса ще бъде оповестена под формата на изпълнително съобщение, което ще доведе до анихилиране на метежниците. Тогава ще ги търсите, но няма да ги намерите. Всички светове, които те познават, ще бъдат изумени. То беше за тях ужас, но вече никога няма да бъдеш. И така. Тези предатели ще станат сякаш не са били. Всички очакваме присъдата на Оверса. Но вече много векове, седемте затворнически свята на духовен мрак в Сатания представляват сериозно предупреждение за цялата Небадон. Убедително и впечатляващо прокламирайки великата истина, че пътят на нарушителя е тежък, че във всеки грях е скрито семето на неговото самоунищожение, че отплатата за греха е смърт. Представено от Мановандет Мелхиседек, бивш член на попечителския корпус на Орантия. Книгата Орантия. Документ 53, части съдържание. Документ 55. Документ 54. Проблеми вследствие бунтана. Луцифер. 5.4.0.1.613.1 На еволюционния човек му е трудно да проумее напълно значението и да схване смисъла на злото, заблуждението, греха и порока.
Човекът неведнага разбира, че противопоставянето на съвършенството и несъвършенството създават потенциално зло, че сблъсъкът на истината с лъжата води към заблуждение, че божественият дър на свободата на избора води към пряко противоположните сфери на греха и праведността, че настойчивият стремеж към божественост води към Царството Божие, а неговото постоянно отхвърляне води към владенията на порока. 5.4.0.2.613.2 Боговете нито създават зло, нито допускат греха и бунта. Потенциалното зло съществува във времето във Вселената, обхващайки различни нива на значение и ценности на съвършенството. Грехът съществува в потенциален вид във всички сфери, където несъвършените същества са надарени със способността за избор между доброто и злото. В най-противоречивото присъствие на истинското и неистинското, на правдата и лъжата, е заложена възможността за заблуждение. Преднамереният избор на злото е грях, съзнателното отхвърляне на истината е заблуждение, упоритият стремеж към греха и заблуждението е порок. 1. Истинската и лъжливата свобода. 5.4.1.1.613.3 От всички объркани проблеми, проистичащи от бунта на Луцифер, нито един не е бил причина за по-големи трудности от неспособността на еволюционните смъртни да направят разлика между истинската и лъжливата свобода. 5.4.1.2.613.4 Истинската свобода е вековната цел и награда на еволюционния прогрес. Лъжливата свобода е коварна измама, присъща на заблуждението на времето и злото на пространството. Неподправената свобода е основана на реалността на правопорядъка, разума, зрелостта, братството и справедливостта. 5.4.1.3.613.5 Свободата се превръща в средство за самоунищожение на космическото съществуване, когато основаните на свободата подбуди са безумни, безусловни и безконтролни. Истинската свобода все повече се съотнася с реалността и винаги взема под внимание социалната справедливост, космическата безпристрастност, вселенското братство и божествените задължения. 5.4.1.4.613.6 Свободата става самоубийствена, когато е лишена от материална законност, интелектуална справедливост, социална сдържаност, нравствен дълг и духовни ценности. Свободата не съществува отделно от космическите реалности и съществуването на която и да е личностна реалност е правопропорционално на нейните връзки с божествеността. 5.4.1.5.613.7 Необузданото своеволие и безконтролно самоизразяване съответстват на отявленото себелюбие, предела на безбожието. Свободата без съпътстваща и все по-нарастваща победа над егоизма е плод на егоистичното смъртно въображение. Свободата, мотивирана от собствените интереси, е концептуална илюзия, жестока измама. Всезадоволеността под маската на свободата е предшественица на презряното робство. 5.4.1.6.614.1 Истинската свобода е съюзница на истинското самоуважение, лъжливата свобода е спътница на самолюбуването. Истинската свобода е плод на самообладание, лъжливата свобода е основана на самоутвърждение. Самообладанието води към алтруистично служене, самолюбуването се стреми към експлоатация на другите за егоистично възвеличаване на такъв заблуждаващ се индивид, който е готов да пожертва праведността в името на придобиване на несправедлива власт над своите другари. 5.4.1.7.614.2 Даже мъдростта е божествена и безопасна само тогава, когато е космическа по своя мащаб и духовна по своята мотивация. 5.4.1.8.614.3 Не съществува по-голямо заблуждение от тази. Самоизмама, която кара разумните същества да се стремят към власт над други същества с цел лишаването на тези същества от техните естествени свободи. Златното правило на човешката справедливост протестира против всяка подобна измама, несправедливост, егоизъм и нечестивост. Само истинната и истинска свобода е съвместима с господството на любовта и служенето на милосърдието. 5.4.1.9.614.4 Как смее своеволното създание да посяга на правата на своите другари в името на личната свобода, когато върховните управители на Вселената отстъпват в благосклонно уважение към тези прерогативи на волята и потенциали на личността? Използвайки така наречената лична свобода, нито едно същество не е в правото си да лишава другите същества от които и да било от техните привилегии на съществуване, дарени от създателите и по подобаващ начин уважавани от всичките им предани съюзници, подчинени и поданици. 5.4.1.1.0.614.5 На еволюционния човек може да се налага да се бори за своите материални свободи стирани и потисници в света на греха и порока или в течение на ранните периоди на развитие в примитивните сфери, но не и в емурантийните светове или духовните сфери. Войната е наследство на ранния еволюционен човек, в тези светове, където съществува нормална прогресираща цивилизация, физическата борба. Като средство за разрешаване на расовите недоразумения вече отдавна се ползва с лоша репутация. 2. Похищаването на свободата.
5, 4, 2, 1, 614,6 Бог е въплатил вечната хавона заедно с Сина и в Духа, и от тогава съществува вечен образец за съучастие, равноправно участие в творението. Този модел на съучастие е образец за всеки от Божиите синове и дъщери, отправящи се в пространството, за да предприемат опит за възпроизвеждане във времето на централната вселена на вечното съвършенство. 5, 4, 2, 2, 614,7 На всяко създание от всяка формираща се вселена, стремящо се да изпълни волята на Отеца, е съдено да стане партньор на пространствено-времевите създатели в този величествен подвиг на придобиване на емпирично съвършенство. Ако това не беше така, Отецът едва ли щеше да дарява такива създания със свободна творческа воля, както и не би се вселявал в тях, фактически ставайки техен партньор посредством своя собствен дух. 5, 4, 2, 3, 614,8 Безумието на Луцифер е било в опита да изпълни неизпълнимото, да пренебрегне времето в емпиричната вселена. Престъплението на Луцифер се е състояло в опита да лиши всяка личност на Сатания от нейните права за съзидание, в непризнавано ограничаване на личното и доброволно участие на създанията в продължителната еволюционна борба за достигане на статута на светлината и живота както индивидуално, така и колективно. Със своята постъпка този бивш властелин на вашата система е противопоставил временната цел на собствената си воля на вечната цел на Божията воля, разкриваема в даряването със свободна воля на всички личностни създания. По такъв начин бунтът на Луцифер заплашваше да стане най-висшето посегателство спрямо свободата на избора на възходящите създания и същества, намиращи се на служба в системата Сатания, заплашваше завинаги да лиши всяко от тези същества от вълнуващия опит на привнасене на нещо лично и неповторимо в бавно издигания монумент на емпирична мъдрост, който някога ще стане усъвършенстваната система Сатания. Така. Манифестът на Луцифер, нагизден в одеждите на свободата, в ясната светлина на разума се оказва колосално посегателство над личната свобода, при това в такива мащаби, в които това е ставало два пъти за цялата история на Небадон. 5, 4, 2, 4, 615,1 Накратко казано, това, което Бог е дал на хората и ангелите, Луцифер е смятал да им го отнеме, а именно, божествената привилегия за участие в създаването на своите собствени съдби и в съдбите на тази локална система на обитаеми светове. 5, 4, 2, 5, 615,2 Нито едно същество в цялата Вселена няма правото да лишава което и да е друго същество от истинската свобода, правото да обича и да бъде любимо, привилегията за поклонение на Бога и служенето на своите събратя. 3. Отсрочване на правосъдието. 5, 4, 3, 1, 615,3 Нравствените волеви създания на еволюционните светове винаги ги вълнува неразумният въпрос, защо премъдрите създатели допускат съществуването на злото и греха. Те не разбират, че както едното, така и другото са неизбежни в условията на истинската свобода на създанията. Свободната воля на еволюционния човек или възвишения ангел не е само философско понятие, символичен идеал. Способността на човека да избира добро или зло е вселенска реалност. Свободата на самостоятелния избор е дар на върховните управители и те няма да позволят на никое същество или група същества да лишат макар и само една единствена личност в цялата обширна вселена от тази божествено дарена свобода, даже ако с това се удовлетворява желанието на такива измамени и невежи същества да се възползват от тази невярно назована лична свобода. 5, 4, 3, 2, 615,4 Макар съзнателното и откровено отъждествяване със злото, греха да е еквивалентно на прекратяването на съществуването, анихилиране. Между такова лично отъждествяване със злото и привеждането на заповедта в изпълнение, автоматическото следствие от умишлено избраното зло, винаги трябва да съществува достатъчно продължителен период от време, необходим с оглед на това, съдебното разглеждане на вселенския статут на индивида да бъде напълно удовлетворително по отношение на всички заинтересувани вселенски личности и до толкова справедливо и законно, че да спечели одобрението на самия грешник. 5, 4, 3, 3, 615,5 Но ако този вселенски метежник, въстанал против реалността на истината и добродетелта, отказва да се съгласи с присъдата и ако в дълбините на своето сърце виновният осъзнава справедливостта на осъждането, но отказва да направи съответното признание, то в такъв случай, съгласно благоразумното решение на извечно древните, изпълнението на присъдата се отлага. Извечно древните отказват да ликвидират което и да е същество преди изчерпването на нравствените ценности и духовните реалности, както в злоумишленика, така и в свързаните с него последователи и евентуално съчувстващи му същества. 4. Милосърдната отсрочка. 5, 4, 4, 1, 615,6 Още един проблем, обяснението на който в съзвездието Нурлатядък е съпроводено с определени трудности, е свързан с причините, поради които Луцифер, Сатана и падналите принцове, преди да бъдат задържани, взети под стража и осъдени, са могли в течение на толкова дълъг период от време да причиняват вреди.
544-2-616,1 родителите, родили и отглеждащи деца, са способни по-добре да разберат защо Михаил, бащата-създател, е могъл да се забави с осъждането и унищожаването на своите собствени синове. Притчата на Исус за блудния син е добра илюстрация на това, че любещият баща е способен дълго да чака покаянието на грешния син. 544-3-616,2 самият факт за това, че престъпникът действително може да избере злото, да извърши грях, потвърждава факта на свободната воля и напълно оправдава всяка продължителност на отсрочката на правосъдието, ако истинското милосърдие е способно да доведе до покаяние и реабилитация. 544-4-616,3 повечето свободи, до които се домогвал Луцифер, той вече ги е имал, останалите е трябвало да получи в бъдеще. Всички тези скъпоценни дарове са били изгубени поради това, че той се е поддал на нетърпението и стремежа към незабавното изпълнение на желанията, и то в нарушение на всички задължения да уважава правата и свободите на всички останали същества във Вселената на Вселените. Нравствените задължения са вродени, божествени и всеобщи. 544-5-616,4 известни са ни много причини, по силата на които върховните управители не са прибегнали към незабавно унищожаване. Или задържане на главатарите на бунта на Луцифер. Несъмнено има и други, и то вероятно убедителни, причини, които не са ни известни. Милосърдните свойства на тази отсрочка на правосъдието са били удължени лично от Михаил Небадонски. Ако не беше любовта на този баща-създател към своите грешни синове, би възтържествувало висшето правосъдие на свръхселената. Подстрекателите към подобно злодеяние биха били подложени на мигновено и пълно унищожение, ако събитие, подобно на бунта на Луцифер, беше станало в Небадон по време на инкарнацията на Михаил Наурантия. 544-6-616,5 върховното правосъдие може да се извърши незабавно, когато не е сдържано от божественото милосърдие. Но милосърдната опека на децата на времето и пространството винаги осигурява тази отсрочка, този спасителен промеждутък между сеитбата и жътвата. Ако е посето добро, този промеждутък предоставя възможност за изпитване и установяване на характера, ако е посето зло, тази. Милосърдна отсрочка дава време за разкаяние и очистване. Отсрочката. На осъждането и наказването на злодеите е заключена в самата природа на милосърдната опека в седемте свръхселени. Сдържането на правосъдието от милосърдие доказва, че Бог е любов и че такъв Бог на любовта господства във вселените, милосърдно управлявайки свободата и осъждането на всички свои деца. 544-7-616,6 милосърдните отсрочки възникват в изпълнение на свободната воля на създателите. Във Вселената този метод, основан на търпеливото отношение към грешните метежници, позволява да се извлече добро. Макар че е безусловно вярно твърдението, че доброто не може да бъде породено от зло за този, който замисля и твори зло, то. Също така е вярно и това, че всички неща, включително злото, потенциално и явно, се превръщат в добро за всички същества, които познават Бога, обичат да изпълняват Неговата воля и възхождат към рая съгласно Неговия вечен план и божествено предназначение. 544-8-616,7, но тези милосърдни отсрочки не са безкрайни. Независимо от продължителното, по орантийските мерки, задържане на съда над участниците в бунта на Луцифер, ние можем да отбележим, че едновременно с излагането на настоящото откровение на Уверса са се състояли първите слушания по иска на Гавриил против Луцифер, скоро след което е било обнародвано разпореждане на извечно древните за затварянето на Сатана в затворническия свят заедно с Луцифер. Това слага край на възможностите на Сатана да посещава които и да са отпадналите светове на Сатания. Правосъдието във Вселената, където господства милосърдието, може да е бавно, но то е сигурно. 5. Мъдростта на отсрочката. 545-1-617,1 от многото известни ми причини, по силата на които Луцифер и неговите съобщници не са били арестувани или осъдени порано, на мен ми е позволено да изложа следните. 545-2-617,21. Милосърдието изисква всеки престъпник да разполага с достатъчно време за формирането на съзнателно и всестранно обмислено отношение към своя заломисъл и грешни постъпки. 545-3-617,32. Бащината любов преобладава над висшето правосъдие, затова правосъдието никога не унищожава онова, което може да бъде спасено от милосърдието. Време за придобиване на спасение се дарява на всеки грешник. 544-617,43. Нито един любящ баща не се опитва да ускори наказанието на заблудения член на своето семейство. Търпението се проявява само във времето. 545-5-617,54.
Макар че прегрешенията винаги са пагубни за семейството, мъдростта и любовта помагат на добродетелните деца да търпят своя заблудил се брат в течение на времето, предоставено от любещия баща с цел грешникът да може да види погрешността на своя път и да приеме спасението. 5.4.5.6.617.6.5. Каквото и да е отношението на Михаил към Луцифер, и независимо от това, че той е баща създател на Луцифер, на отлаганото раздаване на правосъдие над предателския властелин на системата не е било във властта на сина създател, защото към това време той още не бил завършил своя посвещенчески път, позволяващ му да постигне безусловно владичество в Небадон. 5.4.5.6.617.7.6. Извечно древните са могли незабавно да ликвидират тези метежници, но те рядко наказват грешниците, без да разгледат делото от всички страни. В този случай те са се отказали да анулират решенията на Михаил. 5.4.5.8.617.8.7. Очевидно е, че Емануил е посъветвал Михаил да стои на страна от метежниците и да позволи на бунта да върви по своя естествен път на самоунищожение, а мъдростта на извечно единния е временно отражение на обединената мъдрост на райската троица. 5.4.5.9.617.9.8. Извечно верният на Едемия е посъветвал бащите на съзвездията да позволят на метежниците до самия край безпрепятствено да вървят по своя път, за да може всеки настоящ и бъдещ обитател на Нурлатядек, всеки смъртен, еморонтийно същество или духовно създание да може по-скоро да изкорени в себе си всяко съчувствие към тези престъпници. 5.4.5.1.0.617.10.9. В Йерусалим личният представител на върховния управляващ на Орвонтон е препоръчал на Гавриил да създаде всички условия за това, всяко живо създание да може да стигне до осъзнат избор по отношение на въпросите, засегнати в декларацията на независимостта на Луцифер. След като са били повдигнати проблемите на бунта, извънредният райски съветник на Гавриил му е предал, че ако всички създания на Нурлатядек не получат възможност за всестранен и свободен избор, то наложената от рая карантина против всички такива, възможно нерешителни или съмняващи се създания, с цел самозащита ще бъде разпространена над цялото съзвездие. За да могат райските врати на възхода да остават отворени за съществата от Нурлатядек, е необходимо да се създадат условия за пълното разгръщане на бунта и окончателното определяне на позицията на всички така или иначе въвлечени в него същества. 5.4.5.1.1.617.11.10. В своето трето независимо възвание божествената попечителка на Селвингтон е обнародвала разпореждане, повеляващо да не се прави нищо, което би могло да доведе до половинчато изцеление, страхливо подтискане или друго скриване на отвратителното зрелище на метежниците и метежа. Ангелското воинство е получило указание да се стреми към пълно разобличаване на метежниците, на тях също така им е била предоставена неограничена възможност за изобразяване на греха като метод за най-бързия начин за постигане на съвършено и окончателно излекуване от бедствията на злото и греховността. 5.4.5.1.2.618.1.11. В Йерусалим е създаден извънреден съвет от бивши смъртни, състоящ се от могъщи посланици, прославени смъртни, които имат личен опит от подобни ситуации, а също и техните колеги. Те са предупредили Гавриил, че при използване на произволни или необмислени методи за потискане количеството на отклонените в страни създания ще бъде минимум 3 пъти по-голямо. Целият уверски корпус съветници са се събрали, за да убедят Гавриил да позволи на бунта да продължава своя пълен и естествен ход, даже ако за ликвидацията на неговите последствия бъдат нужни 1 000 000 години. 5.4.5.1.3.618.2.12. Времето, даже във вселена на времето, е относително, ако смъртен на Урантия със средна продължителност на живота беше извършил престъпление, довело до всемирен смут, и ако той беше арестуван, осъден и екзекутиран в срок от 2-3 дни от момента на извършването на престъплението му, това време щеше ли да ви се стори дълго? А това би било поточно сравнение с живота на Луцифер, даже ако съденето му, започнало в настоящето, свърши едва след 100 000 години урантийско време. От гледна точка на Уверса, където по-настоящем се провежда съдебният процес, относителният промеждутък от време може да се изрази последния начин. Престъплението на Луцифер е започнало да се разглежда от съда в пределите на 2,5 секунди от момента на неговото извършване. От гледна точка на рая произнасенето на присъдата става едновременно с извършването на престъплението. 5.4.5.1.4.618.3 съществуват още толкова частично достъпни за вашето разбиране доводи против произволното прекратяване на бунта на Луцифер, които, обаче, аз нямам право да изложа. Аз мога да ви съобщя, че на Уверса ние вече учим 48 довода в полза на разрешаването на злото безпрепятствено да следва своя път на нравствен банкрут и духовно изтощение. Аз не се съмнявам в това, че съществуват и още толкова допълнителни причини, които са ми неизвестни.
6. Триумфът на любовта. 5.4.6.1.618.4. С каквито и сложности да се сблъскват еволюционните смъртни, опитващи се да разберат бунта на Луцифер, на всички мислещи същества трябва да бъде ясно, че методът за справяне с метежниците е потвърждение на божествената любов. Очевидно любвеобилното милосърдие, предложено на метежниците, действително е донесло на много невинни същества мъки и страдания, но всички тези объркани личности могат да разчитат на това, че при решаването на техните съдби премъдрите съдии ще бъдат също толкова милосърдни, колкото и безпристрастни. 5.4.6.2.618.5. Както за сина създател, така и за неговия райски баща любовта определя всички взаимоотношения с разумните същества. Невъзможно е да се разберат много аспекти на отношенията на вселенските управители към метежниците и метежа, към греха и грешниците, ако не се помни това, че Богът Баща предшества всички останали аспекти на проявление на божествата във всички. Отношение на божественост към човечеството. Следва също така да се. Има предвид, че всички райски синове създатели са мотивирани от милосърдие. 5.4.6.3.618.6. Ако любящият баща на едно голямо семейство реши да прояви милосърдие по отношение към едно от своите деца, провинило се в тежки грехове, може спокойно да се случи така, че милосърдното отношение към извършилото простъпка дете да донесе временни трудности на всички останали добродетелни деца. Такива случайности са неизбежни, подобен риск е неотделим от реалната ситуация, принадлежност към семейна група и наличие на любящ родител. Всеки член на семейството получава полза от праведното поведение на друг член, подобно на това, всеки член на семейството не може да не изпитва незабавните във времето трудности от лошото поведение на всеки друг член. Семействата, групите, нациите, расите, световете, системите, съзвездията и вселените са асоциативни отношения, притежаващи индивидуалност. И затова всеки член на всяка подобна група, голяма или малка, се ползва от достоинствата и изпитва върху себе си последствията от добрите и лошите постъпки на всички останали членове на съответната група. 5.4.6.4.619.1, но необходимо е да изясним и следното, ако сте принудени да страдате поради пагубните последствия от греха на някого от членовете на вашето семейство, на един от съгражданите си или на такъв като вас смъртен и даже на бунтовник в системата или другаде, независимо от това, което ви се налага да преживеете поради прегрешенията на вашите партньори, другари или висшестоящи личности, можете да бъдете абсолютно уверени в преходния характер на подобни злополучия. Нито едно от последствията от лошото поведение на останалите членове на групата не е способно някога да застраши вашите вечни перспективи или даже в най-малка степен да ви лиши от вашето божествено право на възход към рая и придобиване на Бога. 5.4.6.5.619.2. Освен това съществува възнаграждение за всички изпитания, отсрочки и разочарования, които неизменно съпровождат греха на бунта. Измежду многото ценни последствия от бунта на Луцифер, които могат да бъдат споменати, ще спомена само повишаването на статута на възходящите смъртни от числото на жителите на Йерусалим, устояли против софистиката на греха и станали кандидати за могъщи посланици, членове на моята собствена категория. Всяко същество, което е издържало на изпитанието на това пагубно происшествие, незабавно е подобрило своя административен статут и е повишило своя духовен потенциал. 5.4.6.6.619.3. Отначало бунтът на Луцифер е изглеждал като пълно бедствие за системата и Вселената. Постепенно започнала да нараства ползата. След изминаването на 25 000 години от системното време, 20 000 години урантийско време, Мелхиседек са започнали да преподават, че доброто, проистичащо от престъплението на Луцифер, е уравновесило причиненото от него зло. Общото количество зло към това време е останало почти неизменно, продължавайки да се увеличава само в някои изолирани светове, докато благотворните последствия са започнали да нарастват и да се разширяват по цялата Вселена и свръхвселена чак до Хавуна. Понастоящем Мелхиседек преподават, че доброто, появило се вследствие на бунта в Сатания, повече от 1000 пъти превишава общото количество зло. 5.4.6.7.619.4. Но толкова необичайни и благотворни плодове от прегрешението са могли да се получат само благодарение на мъдрото, божествено и милосърдно отношение на всички стоящи над Луцифер същества, започвайки с бащите на съзвездията в Едемия и стигайки чак до всеобщия баща в рая. С течение на времето доброто, извлечено от престъплението на Луцифер, е нараствало, а тъй като подлежащото на наказание зло практически напълно се е проявило в пределите на сравнително краткия промеждутък от време, очевидно е, че премъдрите и далновидни управители на Вселената със сигурност ще продължат времето, пораждащо все по-благотворни резултати.
даже без оглед на многобройните допълнителни причини за отсрочката на ареста и съда над метежниците на Сатания. Дори само това би било достатъчно, за да обясни защо тези грешници не са били задържани порано, защо не са били осъдени и унищожени. 5.4.6.8.619.5. Късогледите и ограничени от времето смъртни не следва да избързват с критиката на отсрочките, предоставени от далновидните и премъдри управляващи вселенските дела. 5.4.6.9.620.1. От заблужденията на човешката мисъл по отношение на тези проблеми се заключава в идеята, че всички еволюционни смъртни на една развиваща се планета биха избрали райския път, ако техният свят не беше прокълнат от греха. Способността да се отхвърля съхраняването на живота е съществувала и до бунта на Луцифер. Смъртният човек винаги е притежавал дара на свободния избор по отношение на райския път. 5.4.6.1.0.620.2. С натрупването на опита от продължаването на живота. Вие ще разширявате своите представи за Вселената и своя кръгозор за значенията и ценностите, благодарение на това вие ще можете да разберете по-добре защо на такива същества като Луцифер и Сатана е позволено да продължат бунта. Вие също така ще разберете по-добре и как от ограниченото във времето зло може да се извлече, макар и отсрочено във времето, добро. Достигайки рая, вие ще бъдете наистина просветени и утешени, слушайки как серафическите философи обсъждат и тълкуват тези фундаментални проблеми на хармонизацията на Вселената. Но аз предполагам, че и тогава няма да изпитате пълно вътрешно удовлетворение. Поне така беше с мен. Когато постигнах върховете на вселенската философия, тези премъдрости ми се откриха до край, едва след като бях назначен да изпълнявам административни функции в свръхвселената, където чрез практически опит придобих умозрителната способност, необходима за разбирането на такива многопланови проблеми на космическата справедливост и духовната философия. С възхода към рая вие все по-добре ще разбирате, че много непонятни особености на вселенското управление могат да се постигнат едва след придобиване на разширена емпирична способност и достигане на повишена духовна проницателност. Космическата мъдрост е от съществено значение за разбирането на космическите ситуации. 5.4.6.1.1.620.3. Представено от могъщ посланик, преминал пътя на емпиричното запазване на живота в периода на първия бунт в системата във вселените на времето, по-настоящем прикрепен към свръхселенското правителство на Орвонтон и изпълняващ тази функция по молба на Гавриил Селвингтонски. Книгата Орантия. Документ 54 части съдържание. Документ 56. Документ 55. Сферите на светлината и живота. 5.5.0.1.621.1. Епохата на светлината и живота е завършващият етап в еволюцията на пространствено-времевия свят. Започвайки от древните времена на първобитния човек, такъв свят е преминал през редица последователни планетарни епохи, епохата до и след пристигането на планетарния принц, епохата след пристигането на Адам, епохата след пристигането на сина Арбитър и епохата след идването на посвещенческия син. След това, благодарение на последователните планетарни мисии на троичните синове учители и все по-голямото разкриване от тях на божествената истина и космическата мъдрост, такъв свят се подготвя за кулминационното еволюционно постижение, придобиването на устойчив статут на светлината и живота. В своите усилия, насочени към установяване на завършващата планетарна епоха, на троичните синове учители винаги им помагат ярките вечерни звезди, а понякога и самите Мелхиседек. 5.5.0.2.621.2. Ерата на светлината и живота, която синовете учители откриват при завършването на своята последна планетарна мисия, продължава в обитаемите светове безкрайно. Всяка следваща ера с устойчив статут може да се разделя на редица съдни периоди от съдебните действия на синовете арбитри, но всички подобни съдебни действия са чисто формални и по никакъв начин не изменят течението на планетарните събития. 5.5.0.3.621.3. Продължителният живот е гарантиран само на тези планети, които постигат съществуване в главните кръгове на свръхвселената, но доколкото знаем, на световете на светлината и живота е предопределено да съществуват в продължение на вечните епохи на цялото бъдеще време. 5.5.0.4.621.4. Еволюционният свят преминава през 7 етапа на постепенно установяване на ерата на светлината и живота и в тази връзка е необходимо да отбележим, че световете на смъртните, слили се с духа, се развиват аналогично на сферите, чието обитатели се сливат с настройчиците. Ето тези 7 етапа на светлината и живота. 5.5.0.5.621.5.1. Първи етап планета. 5.5.0.6.621.6.2. Втори етап система. 5.5.0.7.621.7.3. Трети етап съзвездие. 5.5.0.8.621.8.4. Четвърти етап локална вселена.
55091.95. Пети етап малък сектор. 55010.621.106. Шести етап голям сектор. 55011.621.117. Седми етап свръхселена. 55012.621.12. В заключителната част на настоящото повествование стадиите на постепенното развитие са описани в тяхната връзка с Вселенската организация, но планетарните ценности на всеки стадий могат да бъдат постигнати от всеки от световете, съвършено независимо от развитието на останалите светове или от свръхпланетарните нива на управление на Вселената. Едно е Морунтийният храм. 55.11.622.1. Наличието на Емурунтиен храм в столицата на обитаемия свят е свидетелство за встъпване на такава сфера в устойчивите епохи на светлината и живота. Преди да напуснат света след своята последна мисия, синовете учители откриват тази завършваща епоха на еволюционни постижения. Те управляват в този ден, когато светият храм нисхожда от небето на земята. Това събитие, ознаменуващо началото на светлината и живота, винаги се почита с личното присъствие на райския посвещенчески син на съответната планета, който пристига, за да засвидетелства този велик ден. В този храм с несравнима красота райският посвещенчески син провъзгласява отдавна изпълняващия своите задължения планетарен принц за новия планетарен владетел, дарявайки верния син Ланунандек с нова власт и разширени пълномощия при воденето на планетарните дела. Присъства също така и властелинът на системата, който официално потвърждава тези декларации. 55012622.2 Емурунтийният храм се състои от 4 части. Централната част представлява светилището на райския посвещенчески син. Дясната част е предназначена за планетарния. Принц станал вече планетарен владетел, когато се намира в храма, този син Ланунандек е видим за най-духовните индивиди на сферата. Лявата част се определя за изпълняващия задълженията на глава на прикрепените към планетата завършили. 55.1.3.622.3 Макар че за планетарните храмове са говорили като за нисхождащи от небето, в действителност самият материал не се транспортира от столицата на системата. Архитектурата на всеки храм се разработва в миниатюра в столицата на системата и впоследствие управляващите емурунтийната енергия доставят тези утвърдени проекти на планетата. Тук, съвместно с главните физически регулатори, те пристъпват към построяването на емурунтийния храм в съответствие с проекта. 55.1.4.622.4 Обикновено емурунтийният храм вмества около 300 000 зрители. Тези постройки не се използват за поклонение, отдих или сеанси за далечни връзки, те са посветени на особени тържества на планетата, такива като общуването с властелина на системата или всевишните, специални визуализации, в хода на които се проявява личностното присъствие на духовни същества, а също и за безмълвни космически размишления. Училищата по космическа философия провеждат тук випускните си изпити и освен това смъртните сфери получават тук планетарно признание на успехите си в областта на високото обществено служене и на други известни постижения. 55.1.5.622.5 Такъв емурунтиен храм служи и като място за наблюдаване на преобразуването на живите смъртни в емурунтийно състояние. Предвид това, че храмът се състои от емурунтийни материали, той не се унищожава от огненото великолепие на всепоглъщащия огън, така безследно изтриващ от лицето на земята физическите тела на тези смъртни, които в тези мигове претърпяват окончателно сливане със своите божествени настройчици. В големите светове тези прощални блясвания се извършват почти непрекъснато и според ръста на броя преобразувания в различни части на планетата се създават спомагателни светини на емурунтиен живот. Неотдавна се намирах в един от световете далеч на север, където действаха 25 емурунтийни светини. 55.1.6.622.6 На планетите, непостигнали устойчиво състояние, на които все още няма емурунтийни храмове, тези блясвания от сливането често се извършват в планетарната атмосфера, където материалното тяло на кандидата за преобразуване се издига от промеждутъчните създания и физическите регулатори. 2. Смъртта и преобразуването. 55.2.1.623.1 Естествената физическа смърт не е неизбежен атрибут на смъртното съществуване. Повечето високоразвити еволюционни същества, обитатели на световете, съществуващи в завършващата ера на светлината и живота, не умират, от живота си в плът те направо преминават към емурунтиен живот. 55.2.2.623.2 Този опит на преобразуване от материалния живот в емурунтийно състояние, сливането на безсмъртната душа с вътрешния настройчик, става все по-обичайно явление в хода на еволюционния прогрес на планетата. Поначало само някои смъртни от всяка епоха достигат такова духовно развитие, което съответства на нивото на преобразуване.
Но с стъпването в последователните епохи на синовете учители, сливането с настройчиците все по-често се извършва още преди прекратяването на живота, продължителността на който при тези развиващи се смъртни постоянно се увеличава. И към времето на завършващата мисия на синовете учители приблизително една четвърт от тези възвишени смъртни се освобождава от естествената смърт. 5523623,3 на по-късни етапи от ерата на светлината и живота. Промеждутъчните създания или техните партньори чувстват приближаването на статута на възможното сливане с настройчика и съобщават за това на хранителите на съдбата, които на свой ред предават това на групата завършили, в чието владение може да се намира въпросният смъртен. И тогава планетарният владетел повелява подобен смъртен да прекрати всякакви планетарни дела, да се прости със своя свят и да отиде във вътрешния храм на планетарния владетел в очакване на емурантиен пренос. Проблясването от преобразуването, от материалната сфера на еволюция до емурантийното ниво за преддуховно развитие. 5524623,4 събрали се в емурантийния храм, семейството. Приятелите и колегите на такъв кандидат за сливане се разполагат около централното възвишение, на което кандидатите почиват, свободно общувайки с събралите се тук техни приятели. Около. Кандидатите, отделяйки ги от останалите същества, се нареждат небесните личности, за да предпазят материалните смъртни от въздействието на енергиите, които възникват в момента на проблясването на живота, и освобождават кандидатите за възход от връзките на материалната плът, с което оказват на тези еволюционни смъртни такова въздействие, каквото оказва естествената смърт на тези, които се освобождават от плътта с тяхна помощ. 5525623,5 в просторния храм могат да се съберат едновременно много кандидати за сливане. Наистина е прекрасно, когато събралите се по този случай смъртни стават свидетели на това как скъпите на сърцето им създания възхождат в духовния пламък и как поразително се отличава това от по-древните епохи, когато смъртните са принудени да предават своите покойници във властта на земните стихии. На мястото на риданията и стънанията, характерни за началните епохи на човешката еволюция, идват екстазната радост и най-възвишеното. Ликуване на позналите Бога смъртни, прощаващи се за известно време. С любимите същества, които се освобождават от своите материални връзки чрез духовния пламък на всепоглъщащо величие и възходящо блаженство. В световете, утвърдили се в светлината и живота, погребенията са събития на огромна радост, най-дълбоко удовлетворение и неизразима надежда. 5526623,6 – душите на такива прогресиращи смъртни все повече се изпълват с вяра, надежда и увереност. По своето настроение присъстващите на процедурата преобразуване напомнят радостните приятели и роднини, които са дошли на випускния изпит на един от членовете на своята група или за да станат свидетели на високата ча. 5527624,1 ест, оказана на един от тях. И би било несъмнено полезно, ако по-слабо развитите смъртни се научиха да се отнасят към естествената смърт поне с част от това веселие и безгрижие. След проблясъка от сливането преобразуваното създание напълно изчезва от полезрението на своите смъртни другари. Вследствие преместването на настройчика такива преобразувани души се отправят направо в залите за възкресение на съответния свят на емурантийна подготовка. Тези процеси, свързани с преобразуването на хората и прехода в емурантийния свят, протичат под наблюдението на Архангела, назначен на планетата в деня на нейното встъпване в ерата на светлината и живота. 5528624,2 към времето на достигане от света на четвъртия етап на светлината и живота повече от половината смъртни напускат планетата посредством преобразуване от числото на живите. Намаляването на броя на създанията, преминаващи през смъртта, продължава и по. Нататък, но аз не знае нито една система, където в обитаемите светове. Даже в такива, които вече отдавна са се утвърдили в светлината и живота, естествената смърт напълно да отсъства като метод за освобождаване от връзките на плътта. И докато достигането на такова високо ниво на планетарна еволюция не стане всеобщо, световете за емурантийна подготовка на локалната Вселена трябва да продължават своята дейност като образователни и културни сфери за еволюиращи емурантийни прогресори. Отстраняването на смъртта е теоретически възможно, но по мои наблюдения това все още не е станало. Възможно е такъв статут да може да се постигне в далечно бъдеще в течение на последващите епохи от седмия етап на устойчивия планетарен живот. 5529624,3 в периода на разцвет на ерата на светлината и живота преобразуваните души на устойчивите сфери не преминават през обителските светове. Няма ги и сред студентите на емурантийните светове на системата или съзвездието. Те не преминават през нито един от тези стадии на емурантийния живот. Те са единствените възходящи смъртни, които почти напълно избягват емурантийната фаза на прехода от материално съществуване към полудуховен статут. В началото на своя възходящ път такива обгърнати от сина смъртни служат в световете на прогреса на Вселенската столица.
От тези образователни светове на Селвинтон те се връщат назад като учители в същите тези пропуснати от тях светове и впоследствие се насочват към центъра, към рая, заставайки на пътя, предназначен за възходящите смъртни. 5521-0-624,4, ако можехте поне веднъж да посетите планета. Намираща се на висока степен на развитие, щяхте веднага да видите в какво се крият причините за различния прием на възходящите смъртни в обителските и висшите емурунтийни светове. Вие веднага бихте разбрали, че съществата, пристигащи от високоразвити сфери, са готови да възобновят своя възход към рая от много по-висока степен, отколкото обикновените смъртни, пристигащи от такъв дезорганизиран и изостанал свят като Орантия. 5521-624,5, от каквото и ниво на планетарно развитие да възхождат смъртните към емурунтийните светове, седемте обителски свята им предоставят прекрасна възможност да опознаят като практикуващи учители всичко, което е останало зад пределите на техния опит поради високия статут на тяхната родна планета. 5521-624,6, Вселената неизменно използва тези компенсационни методи, призвани да осигурят на всяко възходящо създание придобиване на целия опит, който има принципно значение за възхода. 3. Златният век. 5531-624,7, в течение на ерата на светлината и живота светът постига все по-голямо процъфтяване под бащинското управление на планетарния владетел. Към това време световете се развиват под въздействието на единен език, единна религия, в нормалните сфери, единна раса. Но тази епоха не е съвършена. В такива светове все още има добре оборудвани болници, домове за грижи за болните. Все още съществуват проблеми във връзка с лечението на телесните увреждания, все още са неизбежни немощта, която идва с преклонната възраст и недъзите на старостта. Все още не са отстранени всички болести, все още не напълно са подчинени планетарните животни, но в сравнение с по-древните периоди на първобитния човек, живеещ в епохата до идването на планетарния принц, такива светове са същински рай. Ако внезапно ви пренесяха на планета, намираща се на такава степен на развитие, вие инстинктивно щяхте да я наречете земен рай. 5532625,1, в продължение на тази епоха на относителен прогрес и съвършенство материалните въпроси, както преди, се намират във владение на човешкото правителство. Неотдавна посетих свят. Намиращ се на първия етап от епохата на светлината и живота, чието обществени отношения се финансираха за сметка на вземането на десятък. Всеки възрастен работник, а всички здрави граждани се занимаваха с някаква трудова дейност, плащаше 10% от своя доход или приръст в обществената хазна и тези средства се разпределяха последния начин. 5533625,21. 3% се харчеха за разпространяване на истината, наука, образование и философия. 5534625,32. 3% се изразходваха за красотата, развлечения, съвместен отдив и изкуство. 5535625,43. 3% се посвещаваха на добродетелите, обществено служене, алтруизъм и религия. 5536625,54. 1% се отделяше в застрахователния резерв, срещу загуба на трудоспособността при нещастен случай, болест, старост или стихийни бедствия. 5537625,6. Природните ресурси на тази планета се смятаха за обществено достояние, за обществена собственост. 5538625,7, най-високата чест, с която можеше да бъде удостоен гражданин на този свят, беше орденът за висше служене, единственият знак на отличие, официално предоставян в Емурунтийния храм. Тази награда се присъждаше на тези, които притежаваха дългогодишни заслуги в една от областите на свръхматериалните открития или общественото планетарно служене. 5539625,8, голямата част от обществените и административни постове заемаха съвместно мъже и жени. В основни линии обучението също се провеждаше съвместно, такива двойки изпълняваха и всички опекунски функции. 5531-0-625,9, в тези възвишени светове периодът на детераждане не продължава много дълго. Твърде голяма разлика във възрастта на децата е нежелателна. Когато децата са приблизително на една възраст, те са способни да принесат много повече полза от взаимното развитие. И в тези светове те преминават великолепна подготовка с използването на състезателни системи, където интензивното изучаване на прогресивни области и отрасли на знанието води към разнообразни постижения в усвояването на истината, красотата и добродетелите. Нека не ви тревожи фактът, че даже такива прославени сфери пораждат достатъчно зло, действително и потенциално, което подбужда да се избира между истината и лъжата, между доброто и злото, между греха и праведността.
553.11.625.10, при все това съществува задължително неизбежното. Наказание при също на смъртното съществуване на такива развити еволюционни планети. Когато устойчивият свят встъпва в четвъртия етап на светлината и живота, за достигането на малкия сектор на всички възходящи създания е необходимо да изпълнят някаква временна задача на планета, преминаваща през ранните стадии на своята еволюция. 553.12.626.1 всеки от тези последващи етапи представлява понататъшен прогрес във всички аспекти на планетарните постижения. Разширеното разкриване на истината на първия етап на светлината включва устройството на Вселената на Вселените, докато изучаването на божествата на следващия етап се съдържа в стремежа за постигане на многопланова представа за природата, мисията, служенето, връзките, произхода и съдбата на синовете създатели, първото ниво на Бог седмократния. 553.13.626.2 След придобиването на достатъчно устойчиво съществуване на планета с такъв размер като Урантия се наброяват около 100 центъра за местно управление. Такива спомагателни центрове се възглавяват от една от групите квалифицирани управляващи 553.13.626.31. Младите материални синове и дъщери, доставени от столицата на системата за изпълнение на задължения като помощници на управляващите Адам и Ева. 553.15.626.42 Потомците на полусмъртния персонал на планетарния принц родили се в някои светове за изпълнение на дадената и аналогични функции. 553.16.626.53 Прякото планетарно потомство на Адам и Ева. 553.17.626.64 Материализираните и очовечени промеждутъчни създания. 553.18.626.75 Слилите се с настройчиците си смъртни, които по собствено желание временно се освобождават от преобразуване с разпореждане на Вселенския глава на настройчиците на съзнанието, за да продължат да действат на планетата, изпълнявайки някои важни административни функции. 553.19.626.86 Специално подготвените смъртни от планетарните училища за управление, удостоени освен това и с ордена за висше служене в Емурунтийния храм. 553.20.626.97 Някои изборни комисии, съставени от трима, притежаващи необходимата квалификация граждани, които по указание на планетарния владетел понякога се избират от населението в съответствие с особените дарования, необходими при изпълнението на определена задача в дадения планетарен сектор. 553.21.626.10 Постигането от Урантия на високо планетарно назначение, ерата на светлината и живота, сериозно се усложнява от проблемите с болестите, дегенеративността, войните, разноцветните раси и многоезичието. 553.22.626.11 Нито един еволюционен свят не може да разчита на постигането на втори етап от устойчивото съществуване в света, докато в него не остане един език, една религия и една философия. Принадлежността към една раса съществено упростява подобно постижение, но по-големият брой народи не са препятствия за прехода на Урантия на по-високи степени. 4. Реорганизацията на управлението. 554.1.626.12 В течение на последващите епохи на устойчиво съществуване обитаемите светове се здобиват с значителни успехи под мъдрото и отзивчиво ръководство на доброволческия корпус на завършили. Достигналите рая възходящи създания, върнали се, за да помагат на своите братя в плът. Тези завършили активно сътрудничат с троичните синове учители, но те пристъпват към своето непосредствено участие в планетарните дела, едва след като на Земята се появи Емурунтийният храм. 554.2626.13 След като корпусът на завършилите пристъпи официално към своето служене, голяма част от небесното воинство напуска планетата. Но серафическите хранители на съдбата продължават лично да се грижат за прогресиращите смъртни в епохата на светлината. Нещо повече, в продължение на устойчивите епохи пристигат все повече такива ангели, тъй като вече все повече смъртни при живота си на планетата достигат третия космически кръг на координираното постижение. 553.627.1 Това е само първата крачка в поредицата административни изменения на последващите епохи, отбелязани от все повече блестящи постижения на обитаемите светове. Придвижването от първия към седмия етап на устойчивото. Съществуване. 554.627.21 Първият етап на светлината и живота.
В продължение на този начален устойчив етап светът се управлява от трима управители 5-5-4-5-627,3, а планетарен владетел, съветник на който междувременно става троичният син учител, който като правило е глава на последния корпус такива синове, действащи на планетата, 5-5-4-6-627,4, б главата на планетарния корпус на завършилите. 5-5-4-7-627,5, Адам и Ева, които са съвместна обединяваща сила за двойно управление на принца владетел и главата на завършилите. 5-5-4-8-627,6, като преводачи на серафически хранители и завършили функционират възвишените и освободени промеждутъчни създания. Един от последните актове на завършващата мисия на троичните синове учители е освобождаването на промеждутъчните създания от сферата и повишаването на техния планетарен статут, или неговото възстановяване, с назначаването им на отговорни длъжности в новата администрация на устойчивата сфера. Човешкото зрение претърпява такива изменения, които позволяват на смъртните да виждат невидимите си до тогава събратя от ранния адамически режим. Това става възможно благодарение на последните постижения на физическата наука и разширението на планетарните функции на главните физически регулатори. 5-5-4-9-627,7 със своята власт властелинът на системата е способен да освободи промеждутъчните създания по всяко време след завършването на първия устойчив етап, за да може Феморонтия с помощта на носителите на живота и физическите регулатори да могат да придобият човешки облик и получавайки настройчик на съзнанието да започнат възхода си към рая. 5-5-4-1-0-627,8 в течение на третия и последващите етапи някои промеждутъчни създания продължават да изпълняват своите задължения, действайки основно като свързващи при завършилите. Но встъпването във всеки пореден етап на светлината и животът е в основни линии се заместват от новите категории помощник свързващи, само в редки случаите остават на планетата след четвъртия етап на светлината. Седмият етап ще стане свидетел на появата на първите абсолютни попечители от рая, които идват, за да сменят някои вселенски създания. 5-5-4-1-1-627,9-2. Вторият етап на светлината и живота. Значение на тази епоха е пристигането в света на носител на живота, който става доброволен съветник на планетарните управители по отношение на новите пътища за очиставне и стабилизация на смъртните раси. Така носителите на живота вземат активно участие в продължаването на еволюцията на човешката раса, физическа, социална и икономическа. След това те разширяват своя контрол, провеждайки понататъчно очистване на наследствените признаци на смъртните за сметка на рязко съкръщаване на остатъците на изостаналия и трудно изкореняем непълноценен потенциал, интелектуален, философски, космически и духовен. Тези, които планират и зараждат живот в обитаемия свят, са напълно компетентни, за да дават съвети на материалните синове и дъщери, притежаващи всецела и безпрекословна власт за очистване на еволюционните раси от всякакви вредни влияния. 5-5-4-1-2-627,10, започвайки от втория етап и в продължение на целия. Устойчив път, синовете учители служат на планетата като съветници. На завършилите. Те изпълняват такива мисии не по задача, а доброволно, като сътрудничат само на корпуса на завършилите, с изключение на тези случаи, когато със съгласието на властелина на системата те могат да бъдат използвани като съветници на Адам и Ева. 5-5-4-1-3-628,1-3. Третият етап на светлината и живота. В тази епоха обитаемите светове достигат до ново осъзнаване на извечно древните, втората фаза на Бог Седмократния и представителите на тези управители на свръхселената установяват нови взаимоотношения с планетарната администрация. 5-5-4-1-4-628,2 на всеки последващ етап устойчиво съществуване става ново разширяване на полето на дейност на завършилите. Съществува тясна работна връзка между завършилите, вечерните звезди, свръхангелите и троичните синове учители. 5-5-4-1-5-628,3 в течение на този или следващия етап синът учител, с помощта на четирите попечителски духа, бива прикрепен към изборния глава на изпълнителната власт. Това смъртно същество и планетарният владетел стават обединени управляващи на сферата. Продължителността на службата на смъртния глава на изпълнителната власт е 25 години от планетарното време и именно това нововъведение помага на Адам и Ева в течение на последващите векове да напуснат света, в който са служили толкова дълго време. 5-5-4-1-6-628,4 четирите попечителски духа са представени от серафическия глава на сферата, секорафическия съветник на свръхселената, архангела по преобразуване и умния Фима, който действа като личен представител на пълномощния страж, намиращ се в столицата на системата. Но тези помощници дават съвети само тогава, когато им ги поискат. 5-5-4-1-7-628,5-4.
Четвъртият етап на светлината и живота. Троичните синове учители се появяват в световете с нови функции. При съдействието на тринитизираните от създания синове, така дълго. Свързани с тяхната категория, те пристигат в световете като доброволни съветници и помощници на планетарните владетели и техните партньори. Такива двойки са синовете, тринитизирани от същества на Рая Хавуна, и синовете, тринитизирани от възходящи създания. Те изразяват различни вселенски възгледи и разнообразен личен опит, които са толкова полезни за планетарните управители. 554-18-628,6 Започвайки от този етап, Адам и Ева могат по всяко време да се обърнат към Сина Създател, властелина на Вселената, с молба за освобождаване от планетарните им задължения, за да започнат своя възход към рая, или могат да останат на планетата като ръководители на новото. Все по-духовно съобщество от високоразвити смъртни, стремящи се да постигнат философските учения на завършилите, изложени от ярките вечерни звезди, които получават назначение в тези светове за сътрудничество по двойки с Секунафимите от столицата на свръхселената. 554-19-628,7 Завършилите са основно заети с приобщаването към новите свръхматериални видове дейности на обществото – социални, културни, философски, космически и духовни. Доколкото разбираме, тяхното служене ще продължава чак до късните етапи на седмата епоха на еволюционна стабилност, когато е възможно те да отидат да служат във външния космос, след което, както на нас ни се струва, техните места ще бъдат заети от абсолютните същества от рая. 554-20-628,85 Петият етап на светлината и живота. На този етап от устойчивото съществуване измененията засягат почти изключително физическата сфера и са прерогативи на главните физически регулатори. 554-21-628,96 Шестият етап на светлината и живота се ознаменува с възникването на нови функции в кръговете на разума на обитаемия свят. Очевидно космическата мъдрост става част от вселенското служене на разума. 554-22-628,107 Седмият етап на светлината и живота. На ранния стадий на седмата епоха към синоучител, който е съветник на планетарния владетел, се присъединява доброволен помощник, изпратен от извечно древните, а по-късно към него се присъединява трети съветник от висшето управление на свръхселената. 554-23-629,1 В течение на тази епоха, ако не и порано, Адам и Ева винаги се освобождават от планетарните задължения. Ако в корпуса на завършилите влиза материален син, той може да се обедини с смъртния глава на изпълнителната власт, а понякога тези функции доброволно поема на себе си един от Мелхиседек. Ако сред завършилите се окаже промеждутъчно създание, то всички останали членове от тази категория незабавно се освобождават от своите задължения. 554-24-629,2 След освобождаването им от многовековната задача Адам и Ева могат да изберат един от следните пътища. 554-25-629,3-1 След освобождаването им от планетата те могат веднага да започнат възхода си към рая от столицата на Вселената, получавайки настройчици на съзнанието след придобиването на емурунтийния опит. 554-26-629,42 Често Адам и Ева получават настройчици още по време на своята служба в света, встъпващ в епохата на светлината и живота, едновременно с получаването на настройчици от някои от привнесените от тях чистокръвни деца, доброволно пристигнали в света за един период планетарна служба. След това те могат да тръгнат за столицата на Вселената, за да тръгнат по пътя за възход към рая. 554-27-629,53 Планетарните Адам и Ева могат да вземат такова решение, както и материалните синове и дъщери от столицата на системата, да отидат за малко направо в мицунитния свят, за да получат своите настройчици. 554-28-629,64 Те могат да решат да се върнат в столицата на системата и за известно време да станат членове на Висшия съд, след което да получат настройчици и да започнат възхода си към рая. 554-29-629,75 След изпълнението на административните си задължения те могат да се върнат в света на своето появяване за временно служене като учители и за получаване на настройчици при преместване в столицата на Вселената. 554-30-629,8 В продължение на всички тези епохи материалните синове и дъщери, идващи отвън за оказване на помощ, оказват огромно въздействие върху еволюцията на социалните и икономически редове. Потенциално те са безсмъртни, поне докато вземат решение да придобият човешка природа, да получат настройчици и да започнат възход към рая. 554-31-629,9 За получаване на настройчик на съзнанието всяко същество от еволюционен свят трябва да придобие човешка природа.
всички възходящи членове на смъртния корпус на завършилите са получили настройчици и са се слели с тях, с изключение на серафимите, които при зачисляването им в този корпус биват снабдявани с присъствието на Отеца чрез внедряване на дух от друг тип. 5. Върхът на материалното развитие. 5551629,10 смъртните създания, населяващи такъв поразен от греха, доминиран от злото, търсещ себе си изолиран свят като Урантия, едва ли са способни да си представят физическото съвършенство, интелектуалното ниво и духовното развитие, характерни за развитите епохи от еволюцията на безгрешната сфера. 5552629,11 последните периоди от ерата на светлината и живота представляват върха на еволюционното материално развитие. В тези културни светове отсъстват безделието и търканията, свойствени на поранните и примитивни епохи. Почти напълно изчезват бедността и социалното неравенство, преминава в миналото дегенеративността и редки стават случаите на правонарушения. Практически напълно изчезва лудостта, а слабоумието става рядкост. 5553629,12 високо и съвършено ниво достига икономическото, социално и административно развитие на тези светове. Процъфтяват науката, изкуството и промишлеността и обществото представлява гладко функциониращ механизъм, достигнал висотата на развитие в материалната, интелектуалната и културната области. Промишлеността в значителна степен е посветена на служенето на висшите цели на тази великолепна цивилизация. Икономическият живот на подобен свят става етичен. 5554630,1 войната е останала в миналото, изчезнали са армията или полицията. Постепенно изчезва и правителството. С течение на времето законите, регулиращи човешкото поведение, стават ненужни благодарение на умението на хората да контролират своите постъпки. Сферата на обхват на гражданското управление и държавно регулиране на промеждутъчния стадий на развиващата се цивилизация е обратно пропорционална на нравствеността и духовността на гражданите. 5555630,2 значително са усъвършенствани училищата, посветени на възпитанието на разума и развитието на душата. Центровете за изкуства са изискани, музикалните организации – великолепни. Храмовете за поклонение, както и съществуващите към тях училища по философия и емпирична религия, представляват прекрасни и величествени съоръжения. Възвишените открити арени за поклонение се отличават с простота на художественото си оформление. 5556630,3 съществуват широки възможности за провеждане на подобаващи игрови състезания, хумористични представления и за други индивидуални и групови видове дейности. Особена черта на състезателна дейност в такъв висококултурен свят е стремежът на индивидите и групите да се отличат в космологичните науки и космологичните философски течения. Процъфтяват литературата и ораторското изкуство, а езикът е усъвършенстван до толкова, че е способен символично да изразява понятията и експресивно да предава идеи. Животът се отличава с живителна простота, накрая човекът се е здобил с координация на високото ниво на техническо развитие и въодушевяващите интелектуални успехи и е надминал както първото, така и второто възвишени постижения на духа. Стремежът към щастие е опит, който носи радост и удовлетворение.